има странни привички, странни ритуали, не знам. Ами не ме интересува, да свиква. Не може да пренебрегва всички. Така е. Щом е чувствителен, да се сдържа. Не се е досвай, Лол, моля те. Опитай се да намериш общ език с него, да се разбирате, за да можем да напредваме, да работим в хармония. Така и трябва. Какъв общ език? За какво говориш? Излез да вечеря с него. С него? Това е единственият начин да се разберете. Моля те, не е лошо. Не, не е лошо. Много те моля. И защо трябва да вечерям с него? Не искам. Да си вземе компаньонка. Моля те, виж какво ще направя. Ти си боса. Аз също. Моля те, направи го заради мен. Няма да се разберем. Не ме моли. Направи го заради мен. Само заради мен. Моля те. Добре. Добре, Агире. Благодаря, Лола. И знаеш ли, ще ти донеса фактура, за да плати компанията. Разбира се. Знаеш ли, излизам и доста скъпо. Разбира се. Казахте, че ще ми дадете кредитна карта, но не го направихте. Скъпа, внимавай. Защо си боса? Моля те. Не, няма нищо. Не мога да повярвам. Здравей, Хулия, как си? Била съм и по-добре. Какво ти? Изглеждаш ужасно. Аз... Няма значение. Да уведомя ли Агире? Не, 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 още не. Наистина изглеждаш зле. Соледат, Соледат, сега се връщам. Слушай, ела. Знаеш ли, скъпа, защо Хулия е разстроена? Всички сме съсипани, Карола. Съсипани? Стресирани. И защо сте боси? Не разбирам нищо. Безпокоя се, защото мисля, че е плакала. Заради Чарли, Чарли Алварес, фотографът. Да, обижда я, малтретира я, невероятно е. Не сме свикнали да работим така, Карола. Факундо, беше чудесен. Да, беше, това е прекалено. Агири ще ме чуе. Спокойно, спокойно, обуй си обувките. Ще ме погалиш ли? Скъпа, каква изненада? Аз съм изненадана от това, което правиш с компанията ми. Извинявай, почивах си. Какво правя? Не мога да повярвам, че уволняваш кадърните хора. Те правят това списание. Какво говориш? Защо го казваш? Защо го казвам? Правиш всичко това, за да накараш Нати да престане да идва на работа. Защо мислиш така? Защо? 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 За да правиш каквото си искаш. За да можеш свободно да сваляш момичетата. И за да даваш високи постове на хора, които не го заслужават. Говориш пълни глупости. Разбира се. Аз винаги говоря глупости. Винаги се лъжа и си въобразявам. Така ли е? Това е пълно безумие. Стига. Край. Виж, няма да правя скандали тук. Но тази вечер ще си поговорим. Ще си поговорим тримата. Нати, ти и аз. Ясно? Сънувам ли? Против волята си, Лола беше решила да се държи любезно и да покани Чарли на вечеря. Но не избра подходящия момент. Всеки следобед Чарли отделяше по 20 минути за медитация. Лола, Лола, непоносимо, нетърпимо, недопустимо, той идиот, неандерталец. Облечена съм елегантно, а трябва да ходя боса. Обуй се. Какво ще правим? Изгони го, Лола. Изгони го. За какъв се мисли? Татко, искаш ли да поиграем? Не ми се играе, скъпа. Хайде, ще ти дам предимство. Не, не ми се играе. Ела, ела тук. Да ти направя ли чай? Не. Да помоля ли Ирис да ти купи лекарство? Искаш ли шоколад, бисквити, близалка, бомбони? Не.
А какво искаш? Искам теб. Само теб. Хулиан, направи ме една услуга, моля те. Давайте, давайте. Аз съм като магаре, ще издържа всичко. Давайте. Хулия, жена ми каза, че си се скарала с Чарли. Не съм се скарала, дето бях. Позволих му да ме унижи. Хулия, защо си толкова ядосана? Да пуснем, да влязат нови ветрове. Виждам, че се правите на будист, също като Чарли. Не ви интересува нищо. Не. Мен ме интересува. Аз имам чувства, зле съм. Кой го спорва? Моля те, Хулия, разбирам, че сте потиснати, притеснени, но сме изправени пред едно ново начало. Един гений ни подава ръка. Гений? Не е ли? Не знам, може и да има нещо такова, защото всички говорят за него. Чарли. Да помислим за това, да му дадем шанс. То е име и е чудесна придобивка за списанието. Да. Бъди по-толерантна, моля те. Като заговорих за толерантност, измисли някакво оправдание, за да остана до по-късно. Карола ще ме съсипе. Не искам да се прибера вкъщи и да ме изядат жив. Моля те, погрижи се. Да и кажа... Кажи, че съм на събрание, на масаж. Ти знаеш, ти си интелигентна, чувствителна. Можеш да го направиш. Да. Чарли, това е всичко. Заете. Скъпа, какво толкова важно имаш да ми кажеш, че прекъсна медитацията ми? Надявам се да е важно, защото нямам време. Аз също имам работа, но тъй като не съм толкова духовна... Какво искаш да кажеш? Чарли, мислих си, че... След като ще работим заедно, ще бъде добре да си поговорим някъде извън офиса, ако желаеш. Каниш ме на среща? Не, казвам само, че можем да поговорим. Мислех, че ще издържиш поне една седмица, но сгреших. Директорката на списанието иска да излезеш с Чарли Албарес. Ще вечеряме ли? Ще те заведа на едно хубаво местенце. Ще прекараш чудесно с мен, обещавам ти. Добре, ще излезем и ще поговорим. Ще поговорим за... Ще направя всичко, каквото желаеш. За работата и... Ще си прекараме чудесно. Повярвай ми. Добре. Да. Чао. Чудесно. Оля. Ало, Карола. Хулия от High Five. Как си? Добре, по-добре съм, оправям се. Да, мина ми. Логично е заради рязката промяна. Да. Да, има тежък характер, но ще свикнем. Един момент. Обаждам ти се, за да ти кажа, че Гире има съвещание с инвеститорите и ще се прибере малко по-късно. Не знам. 2 часа. Не знам. Зависи от тях, не от нас. Да. Добре, Карола. Целувки. Чао. Тео, имам... Здравей, прибрах се. Здравей. Какво правиш? Ще изпъка пиле с картофи. Чудесно. Искаш ли? Разбира се, че искам. Но трябва да вечерям с гадния Алварес. Ще умра. Защо гадния? Защото е идиот. Най-тъпия мъж, когато съм срещал в живота си. Искаш ли кафе? Не. Искам отрова или някоя смъртоносна ракия. Не мога да повярвам, Боже! Рядко съм срещал такъв идиот. Такъв очевиден идиот. 5 минути стигат, за да го разбереш. Само 5 минути. Такъв ли е или го сравняваш с Факундо? Не го сравнявам с никого. Достатъчно е да го видиш. А ако го сравнявам, няма да ти кажа. Чувствам се ужасно. Ядосан, притеснен. Проблемът е, че не взех решение. Не реагирах и сега е късно. Не го спрях. Не го защитих.
И сега той ми е сърдит. С пълно право. Яд ме е, че бях такъв идиот и не му казах. Ако бях му казал, той щеше да се предпази. Може би е добре да се отдалечиш малко от Факундо. Мисли като Лало. Да, но аз не исках да стане така. Не исках да си тръгне и то сърдит. Трябваше да стане така? Или да приемеш, че се влюбваш? Влюбвам се? Влюбвам се? Слушай, казваш го така, сякаш е нещо нормално, нали? Звучи като да се нахраня, да се наспя, но не. Не, скъпа, не е така. Нещо друго е. Никога не съм предполагал, че трябва да се снижим толкова, за да дадем път на творчеството. И да се кланяме на великите творци. Не преувеличавайте. Добре, Факундо не беше особено забавен, но го предпочитам пред този надут ексцентрик. Права си, права си. Колкото и да се надува, не е по-различен. Дойде и предложи да сложим на корицата едно секси маце, като по времето на Гастон и Лало. Това не е лошо, не е. Пато? Ще съсипем всичко, което постигнахме с Лола. Ще се върнем 5-10-20 крачки назад. В крайна сметка всичко за времето си. Не разбирам какво... Не разбирам. Този идиот няма да се задържи дълго, като всички останали. Лола измести Лало и Гастон. Чарли ще измести Лола. Вече се отърва от Факундо. Но някой ще трябва да се погрижи за Чарли. Може би аз? Гастон, Гастон. Искам... Тео е Тео. Искам да говоря с теб, моля те. Ще ми отделиш ли минутка? Много е важно. Моля те, после ще продължиш. Извинявай. Предполагам, че имаш добро извинение за това, че ми отне залъка от остатък. Да, ще те оставя да се върнеш при вкусната си вечеря, но първо искам да ми дадеш малко информация. Защо мислиш, че мога? Искам да ми дадеш телефона на някоя свободна, лека девойка. Тези, които познавам, тежат повече от 180 кг. Много смешно. Трябва ми някоя по-лекичка, около 50. За теб или за приятелят и фотографа? Не е за фотографа. Тогава това е тайна, която не мога да ти разкрия. Не мога. Защо трябва да се замесвам в подобен скандал? Ти винаги опираш до мен, така че ми помогни и аз ще ти бъда вечно благодарен. Знаеш, че ти помагам. Добре, успокой се. Ще се опитам да направя нещо за теб. Добре, танцуваш. Да. Здравей. Може ли да влез? Вече влезе. Да си тръгнали? Не, влез. Извинявай, пошегувах се. Как си? Добре, а ти? Добре. Здравей. Реших, че изненадата ще помогне. Единственият начин да се видим. Наталия, не съм добре. Тази изненада... Какво? Знам, че не си добре и дойдох да ти кажа, че се срамувам, че не съм съгласна с татко. Чувствам се виновна. Той те цени и те обича, знам го и знам, че ще престане да се възхищава от този глупак, който зае мястото ти. Сигурна съм. Не се тревожи, всичко ще се оправи. Добре, опитвам се да мисля за друго, защото ако продължа да мисля за това, ще полудея. Чудесно, щом искаш да мислиш за друго, имам добър повод да те поканя на вечеря. Наталия. За да мислиш за друго, да правиш нещо друго. Не виждаш ли, че нямам желание? Не съм добре, не искам да ходя на вечеря. Погледни ме. Гледам те. Ще изпием по една бира. Да. После ще поиграем билярд, ще бъдем заедно, ще се разсееш. Нямам желание, Наталия. Да ти се отрази добре, сега не го разбираш, но не бива да се затваряш вкъщи. Наталия, искам да бъда сам. Добре. Ясно ли? Не ми викай. Не ти викам, говоря нормално. Казвам, че съм зле, не ми се говори. Мога да те излекувам. Стига. Значи искаш да останеш сам? Да, искам да остана сам. Добре, нямам шанс. Не става дума за това. Помисли. С
Здравей, красавице. Какво има, скъпа? Лара ме покани да спя от тях. Може ли? Радваш ли се? Радвам се, защото дойдох с колата. Може да я закарам и да отидам да пине по нещо, нали? Извинявай, искаш ли дъще? Да, супер. Ще си взема нещата. Добре, върви. Готово. Моля те, усмихни се. Правя го заради дъщеря си. Само заради нея. Ще отидам да пине по нещо. Да, благодаря ти. Наистина съм в ужасно настроение. А тук как си? Добре ли си? Наталия. Здравей, красавице, как си? Тео, моля те, престани с тези намеци. Не са намеци, красива си, наистина. Виж, не съм в настроение. Архитектът не дойде. А ако търсиш Агире, няма го. Обадих се, за да разбера как си и разбрах. Не всички водим спокоен живот като теб. Не всички. Спокоен живот? Преди час си тръгнах от офиса. А ако не беше се скъсал един кабел, още щях да водя разговор с испанските инвеститори. Разговорът е приключил? За щастие, технологията ми дари един свободен час. Не искам, не искам да вечерям с Алварес. Нямам желание. Моите слушатели нямат представа колко време отделям, за да слушам как се оплакваш от работата си. Защо ти не отидеш да вечеряш с Алварес? Бих отишла с радост, ако ставаше дума за моята работа, но става дума за твоята. Не, скъпа, не е част от работата ми. Аз съм директор на списание, а не педагог, нито пък компаньонка. Не съм длъжна да говоря с никого, ясно? Онзи ден едва успях да изтърпя руснака. Не, не, не. Не мога. Не мога. Знаеш ли кое ме вбесява? Този тип няма грам талант. Факундо има, но този не. А се мисли за велик. Мисли си, че има гениални планове, невероятни снимки. Има и друго, което винаги ме вбесявало. Хората, които се връщат от чужбина и се правят, че са забравили езика ни. Това ме вбесява. Направо ме побърква. Hello, baby, hello. И така нататък. Кошмар! Чакай малко. Бясна съм. Какво ще правиш? Ще ти вдигна малко косата. Трябва да се пострижа. Да. Не, остави. Не. Виж на какво приличам. Стига! Чакай, така е добре. Прекрасна си. Прекрасна. Хайде. Despierto, solo deseo un sueño eterno. Здравей, скъпи. Знаех, че ще дойдеш. Аз съм твоята мечта. Да, да. Един подарък за теб. Да, скъпа, да. Знаех, че трябва да вярвам. Знаех, че мечтата ми ще се сбъдне. Ела. Харесва ли ти? Карола, какъв късмет. Харесва ли ти, Агира? Какъв късмет, че си в съня ми. Карола, ти дойде. Скъпи. Това е идеално, невероятно, божествено. О, да. Агире! Какво правиш? Кухнята тук е доста добра, макар че изобщо не може да се сравнява с европейската, Лола. Така или иначе ще изберем нещо. Да. Така е, ще изберем нещо. Ако искаш, ще поръчаме кафе. Не, аз съм гладен. Ще поръчаме нещо. Ще потърся сьомга за теб и медальон с гъби за мен. И Малбек, 94-та. Добре, поръчай ми десерт. Поискай сметката и да вървим. Мога да ти поръчам десерт. Довери ми се, имам талант за това. Да, предполагам. Послушай ме, ще се нахраним добре или поне ще... Това не е ли дъщерята на Агире? Коя? А, да. Това не е ли момчето, което заместих? Да. Здравейте! Здравейте! Как сте? Как се чувствате? Добре ли сте? Факундо.
Аз съм Шарли, как си? Добре. Здравейте. Защо не седнете при нас? Ще използваме случая и ще се опознаем. В следващия епизод. Защо трябва да седите на една маса, а ние на друга? Стига, спри! Помисли къде ще спиш. Не желая да те виждам повече. Не забравяй, че съм собственичка на компанията. Не ме подценявай. Приличам на глупачка, но не съм. Много съм опасна. Ако се ядосам, ще останеш без Факундо, без пари и без работа. Коя е законната наследница? Аз съм собственичка. Разбира се. Мислиш да му я подариш ли? Това ли трябва да облека? Много е оскъдно. Чудесно, момичетата дойдоха, лолитките. Здрасти, Мели, как си? Горе-долу. Ти ли изгони татко? Бъди спокойна. Аз ще ти помогна. Ще направим нещо заедно. Чарли. Чарли, там ли си? Гледахте епизод от серийния филм La La La, представен от Diema Vision. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Христина Ибришимова, Ани Василева, Николай Николов, Здравко Методиев, Христо Озунов. Преводач Силвия Илиева. Тон режисьор Тома Христов. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. De mi suerte, sigue la corriente, el impulso de tu peluca teniente.